Това е Дунавската градина на Силистра. Най-старият обществен парк в България и най-предпочитаното място за разходка в града. Забраната се спазва и само няколко човека са в градината. В местността крепостта обаче нещата изглеждат по друг начин. Мястото е популярно за разходка и спорт на силистренци заради алеите, камените стълби до крепостта и Боровата гора. Знаем, че тук не е забранено. Ага. Долу в парка е забранено, зарато и там не можах. Аз съм близо до там, живея там, ама там не сме ходили, тук излязахме. А. Чухме, че народа тук идва и тук неделя таманто и викаме. Града е празен, навсякъде е затворено. Да. Парка забранено и... Природа е здраве. Ами, според мен мисля, че трябва да не е разрешено да се разхождаме. Смисъл, това е пандемия, която е доста сериозна и хора умират от тази болест. Така или иначе, според мен забраните са доста добри в момента, макар че малко мерките са доста затегнати, но все пак. Ако хората спазват разстояние, мисля, че всичко ще е наред, ако имаме маски и ръкавици, защото аз си носи потом маски, ръкавици и дезинфектанти. Мисля, че трябва да има поне един ден, където хората могат да излязат, защото това стоенето в къщи малко е води до депресивно състояние, според мен. Според някои, спазването на дистанция, дори по време на спортуването в парка, е достатъчно като предпазна мярка. Защото смятам, че стоенето в къщи води до много повече болести, отколкото чистия въздух. Аз просто не мога без да спортувам. Извинявам се, че съм задъхана. И все пак ние спазваме дистанция, 2 метра задължително разстояние. Не мога да стоя в къщи. Аз съм с куче, ето го къде. Няма как просто. Не става. Трябва да се спортува, защото спорта е здраве. За други свободният избор е над всякакви забрани и санкции. Хубаво е все пак да стоим на чист въздух. Не мисля, че на открито е чак толкова опасно за нашето здраве. В природата сме. Да. Обаче има, казват, 5000 лева е глобата за ходене в парковете. Да, знам и за глобата, но все пак това си е и личен избор до някъде. Това е нашата свобода. Ние решаваме и за себе си, за здравето ни, за в случая финансовите ни възможности. От общината в Силистра признават, че са получили десетки сигнали за нарушената забрана на крепостта и напомнят, че там са в сила всички предпазни мерки, отнасящи се за парковете. В това число попада и крепостта Меджидит Абие. Аз също всеки ден обикалям неколкократно както крепостта Меджидит Абие, така и контролно-пропускателните пунктове, които са сформирани на 4 места на изходите на града. Разговаряме денонощно, поддържаме връзка с РЗИ и с полицията. Работиме заедно и се стараеме всички тези мерки, които са разпространени, наистина да бъдат спазвани, за да можем всички да запазиме своите деца, своите родители, самите себе си, да запазиме нашия град и нашите населени места. Във връзка с обявените днес първи случаи на COVID-19 в област Силистра, двама души от село Сребърна, институциите ще засилят мерките. Всеки момент ще бъдат предоставени маски, които сме договорили с кмета на село Сребърна, че са необходими на селото. И полицията и РЗИ-то също са предприели необходимите мерки, стъпка по стъпка, каквото е предвидено в закона и в заповедите. От полицията информираха, че ще променят маршрута на патрулите да минават и през крепостта. Според мнозина обаче, не институциите, а личната отговорност е най-важният фактор за спазване на забраната.